Вие в гара Елин-Пелин ли живеете? Да. И как е да се живее тук? Ами чудесно, спокойно, прекрасно, уютно. А кметицата харесва ли? Да, страхотна е. Може да се оплачете. Ами няма какво. Доволни сме. Какво ще кажете за селото? Харесва ли ви да живеете тук? Как не? Аз тук съм остарен. 73 години. Не съм малко. Какво се е променило за толкова време и каква е промяната? Промяната е супер. Харесва ви повече сега? Да, да. А кметицата какво е? Сега е момента да се оплачете от нея. Никога! Никога! Тя си не е тук, а слънцето. Тя си ни е огледалото и слънцето. Никога от верчето не му се оплача. Гара Елин-Пелин е едно от най-новите населени места в България, само на 135 години. Началото на нашето селище се поставя с откриването на ЖП линията Ниш-София-Септември. Историята на нашето населено място е пряко свързана и с създаването на завод Изида. Когато е създадена тази фабрика, много хора от цяла България идват тук да търсят работа. Така, един от първите заселници в нашето населено място са от Рънско, от Ломско, Берковско, от Ихтиманските села и от Бърчанско. През 1923 година идват белогвардейци, а през 1951 и около 100 гърци. През 1956 година се разширява производството на фабрика Изида, открива се завод ЗОМ, Шамот. Малцова фабрика също разширява своето производство и в този период се стичат доста хора пак от цяла България и даже в този период сме били около 7000 души тогава нашето населено място. В момента сме около 4000. Много общини са общини и имат жители много по-малко от наполовината на нашите. А ние в нашето кметство сме само 4 колежки, които правиме чудеса от храброст, за да разрешим част от възникналите ежедневни проблеми. Добре дошла, красавица. Аз пак по работа, аз лично не мога да ви видя. Да си жива и здрава, айде да пиши малко. Ама много хубав работа си направила, децата са достижени. Само тя беше. Тя не беше. Даже беше и двата дни. Колко време живеете в село Гара Елин-Пелин? Ами, откакто съм се мъжила, но 82 година. Харесва ли ви? Какво се е променило за толкова години? Много неща, особено докато тя беше кметица. Много неща се промениха с нейн проект пред кметството и тук също. Също да не забравя и светлето. Светлето също между двата мандата. Живи и здрави да са. Доволни сте, значи? Доволна съм, разбира се. Ето тук живее срещу църквата. Храмът ни беше открит на 29 септември 2019 година с благословията на патриарх Неофит и е най-голямия храм на Българската православна църква в Софийска област. Толкова хора ни помогнаха да го има всичко това днес. Благодаря ви, дарители! И Бог да е с вас. Един от голямите дарители беше дядо Добри, който остави много дълбока и трайна следа в сърцето ми. Майсторе, здравей! Здрасти! Ти ли си правил цялата тази ограда? Навсекъде къде има камък, всичко съм прил. Аз без тази чешма бял. Тук друг човек си е при друг стил. Метицата добре ли се държи с теб или? Метицата човек моли да не се разбира. Тя е толкова слънчева, че няма начин.
Благословени сме с най-ценния дар в нашия храм – частица от Светия кръст Господен, който пристигна от Света гора и беше донесен от игумен Спиридон от Градешкия манастир. Тази внушителна картина на свети седмочисленици ни е дари един от най-известните и талантливи художници Васил Горанов. А доколкото разбрах, вие сте тази, която се грижи за всичко тук. Да. Помага ли ви кметицата? Много. От самото начало. Още храма не беше готов. Помагам и аз съм много благодарна. Имаме и неделно училище. Тук Людмила Иванова предава вярата с лицата на нашите деца. През 1923 година в двора на Изида е бил построен храм от руски бежанци и белогвардейци и се е казвал Архангел Михаил. Но през 1952 година той е изцяло разрушен и е била запазена камбаната от този храм и дълги години е била в Изида. След това беше съхранена в църквата в Нови хан и преди известно време си я взехме с отец Пламен и сега ще ви покажа където той я постави, там където я бяхте. Нашия площад, по който има още много работа. Преди години, може би, бяхме единственото населено място, където нямаше храм и център. Вече имаме храм, вие го видяхте колко е величествен. И сега ще имаме вече и център. И всичкото това нямаше да се случи, ако кмета на общината Ивайло Симеонов не беше постоянно до нас и не ни подкрепяше. Имахме пълното съдействие. Също така искам да благодаря и на фирма Изида за важната настилка, която те ни дариха. Миналата година по това време тук беше ужасно. Подменяше се водопровода на двете най-дълги улици на гара Елин Пелин. Това е улица Синанец и улица Кирил Методи. Както виждате, вече почти сме на финал. Колко кметове се смениха след мене. Има хора, които дори имената им забравиха. Никой не е оставил нещо, както ти правиш и това, което аз започнах. Колко училища има на територията на Имаме 3 училища на територията на гара Елин Пелин. В момента сме в двора на професионална гимназия по керамика. Имаме основно училище Стефан Стефанов и начално училище Отец Паисий. И аз съм изключително горда, че във всички училища имаме всеотдайни учители, които смело мога да нарека и водители. Освен 3 училища, имаме и детска градина Слънце. С най-слънчевите дечица. Ай, си кажи ми, харесва ли ти на гара Елин Пелин да идваш на детска градина? Да, пита си! Да, кажи и ти. Аз опитам тук детската градина. Много хубав кмет имаме на гарата, знаете, вече не помня за кой мандат вече е тя, но благодарение на нея, ето това, което виждате, когато аз бях председател, тук бях един напугнен площ. На покрива се качва и дари на сняг, защото не беше ремонтиран. Сега вече облика се промени и всичко това ме радва. А това е паркът? Да, това е нашия прекрасен парк, може би един от най-голямите в общината. Този кът за отдих го направихме преди преди 2 години, а пък този отсреща ще го видите с чешмата. Ни е малко по-старичък. Доста усилия ни коства да поддържаме всичко това в такъв вид. Детската площадка също една от най-голямите в нашето населено място. Имаме и фитнес уреди. Аз ще ви заведа по-нагоре да погледнете. В момента правиме игрище за плажен волейбол.
И имам и една изненада за нашите жители, но докато не стане в нашия парк, няма да казвам. Един старателен човек, който му личи не само красотата и работата, която върши за селището. Много сме доволни, добре е всички да го осъзнават и да й пожелаваме да е здрава и все така напред. Това го рисува Иржи. Иржи, която работи в библиотека. Бяхме преди малко. Това е Снежанка и 7-те джуджета. Маша и Мечока. Спортната площадка, нова ли е? Тя не е от... Да, вече е готова. Онзи ден монтираха и бутона, който е за прожекторите. Прожекторите са много силни, за да може да се играе в тъмната част. Да спортуват децата и по-големите. Настилката е немска. Тя ни е дарение от Футболния съюз. Съдействието на община Елин Пелин се реновира. Нови мрежи, нови вратички. Дечица, как сте? Какви са най-често срещаните проблеми? Колкото и да ми се иска всичко да върви по мед и масло, имаме доста проблеми, които са част от ежедневието на нашите жители. Аз ще кажа само някой от тях. Основният проблем е водоснабдяването. Разбира се работи частично по решаването на този казус. През 2022 година беше подменен външния водопровод Лесновска, гара Елин Пелин, село Нови хан. Беше подменен водопровода на част на улица Лесновска и Детелина. И така също на двете най-дълги улици на нашето населено място – Синанец и Кирил и Методи. Тук искам да изкажа и своята благодарност към община Елин Пелин, която финансира този проект. За сега около 4 км е подновена водопроводната мрежа в нашето населено място. Други основен проблем е трафика. Гара Елин Пелин се намира между две магистрали. И заедно с активната дейност на логистичните бази, това създава една допълнителна опасност за нашето население. През 2022 година поставихме скоростни табели на двата входа на гара Елин Пелин. Освен това, вече може да се похвалим и с светещи пешеходни пътеки на улица Керамик, но за съжаление на този етап това е напълно недостатъчно. Неколкократно този казус беше разискван и с Агенция Пътна инфраструктура, чиято собственост е главния път, който преминава през нашето населено място, но за съжаление не може да поставим светофар поради разположението на надлеза и евентуалното създаване на още по-големи пътни затруднения. Има проект за изграждане на околовръстен път, но тъй като е много мащабен, се търсят възможности за финансиране от държавата. Сред основните проблеми няма как да споделя и за нерегламентираните спенища. Въпреки непрестанно провежданите информационни кампании, монтираните камери, доста на дадени предписания и глоби, това продължава този проблем да ни седи на дневен ред. Вратите на кметството винаги са широко отворени за нашите граждани и с готовност с моите колеги подаваме ръка на нашите граждани, за да решиме част от техните проблеми. За мен гара Елин Пелин и изобщо община Елин Пелин е едно от най-хубавите места за живеене, тъй като съм живял на доста места, но за нищо не бих заменил гара Елин Пелин. Понякога решенията са трудни и тяхната реализация изисква време и много нерви. Трябва да мислиш бързо, да взимаш решение за всички, което е много голяма отговорност. Трябва да влагаш не само времето си, но и сърцето си в това, което правиш.
И всичко това в комбинация с обичта ми към моето родно място ми дава стимул да продължа напред въпреки всичко, за да направя нашето населено място едно по-добро място за живеене.